Ей, виж Нина. Ето ни и нас. Ето ни и нас. Ехо. Ехо. Светът се върти около Око. нас и Остана нашето плавата. семейство. Да. Къде или на видео? Искам на фото. На Ще каквото го. искаш. На И каквото той вече искам. пуска фото. Той вече видео прави. Да. Тя се разделете да видим какво ще има. Апа! Айде пак съединете. Апа! Това е моето семейство на Big Bear. Ето, това е Big Bear. Big Bear. Ето тук камината работи, телевизора, който никой не гледа, каминката. Ето, мама е сготвила специално ядене, което се е готвило 7 часа. 7 часа в тази специална програмирана машина, която аз направих саморъчно в свободното си време. Защо се смешвате? Ето мама вече се е сипала. Тя покажи оттатък. Кризи е малко болно, затова отдалеч го снимам. Защото не се чувства добре да ни го преснявам. Вако, на здраве с количката. Моята бутилка. Свинче? Счупена. О, май гад. Да. И Да. виждаме мишки, като накратко. Да. Свири любимия певец на Ванко, който много млад, за съжаление, почина от бронх от пневмония на 40 колко години. Да, нещо такова. Нещо такова, не си обърда. Каразия се казва. Райан Каразия се казва. Да, чува. Който... Да има имената в видеото. Точно така. Ето, Дайте. ето майката ще снима. Ето го таткото. Колко интелигентна позиция взе. Обичаме се. Съжаляваме, че кристинството не е добре, но той няма никаква вина просто. Да. Да. Чао, семейство. Обичаме ви. Айде. Да свършим с Big Bear. Of course. Аз вече правя на моята. Ще спра. Набрах много коли набрах. То е видео. Се качим, ако ли падне. Първи опит.
Секан опит. Внимайте само да не паднете. Специално аз. Ай, там някъде е LA. Ето пак да видите мама Иванко. Мама, която ни докара тук. Иванко, който няма нищо общо с това. Nothing.